Здравейте хора, това ще е едно от тези видеа, в които аз обяснявам нещо на вас, за да разберете как то става, понеже взех да получавам твърде много отново въпроси по този тип. Имам два типа въпроси. Един е как да си направим сервер в Майнкрафт, другия е как да се сложа карта. За днескашния туториал избрах да направя как да си сложим карта на Майнкрафт, за да играем картите, които играеш ти, които абсолютно винаги слагам в описанието, линк където може да си ги свалите. Така, какво правим? Първо, отиваме в клипа на DDoD. Да речем, клипа на DDoD. Ето клипа Хай, на... Да. Винаги си харесвам клиповете. за тези, които питат, защото са си моите клипове. Anyway. Отиваме Show More. Това тук е описанието на DDoD. Под абсолютно всеки един клип, това описание има информация за него. Има Twitter, Facebook, Twitch, тениски, които в момента нямам, но скоро ще има нов сайт за тениски. Няма значение. Тук сме за друго нещо. Мапа. Ето го мапа. И този мап много готен, аз искам да го играя, да видя колко точки ще направя. Штракаме тук, хоп. Така, от тук се отваря, ето тази страница, където виждаме мапа. Дори да не знаем английски, знаем думата Download, какво означава, нали? Тук виждаме версията, на която трябва да направим Minecraft, за да играем. И това е. Натискате Download Map. Мапа ви идва тук долу, ако сте с Chrome. Ако случайно не знаете къде ви се запаметява мапа, натискате тази малка стрелкичка тук отдолу и избирате Show in Folder. Ще ви заведе където е фолдера. В момента ме заведе тук. Това е моят Downloads. Където аз ще взема този Multitask и ще му дам Cut или Copy, Кое си изберете. Няма значение. Избираме Cut. После влизаме тук горе и отивате принципно къде сте инсталирали Майнкрафта, но 99.9% от вас Майнкрафта им ще се намира на тази локация. Виждате горе какво пише, нали? Ето тук в момента. Почваме с процент АПП дата процент. Това е. Натискаме Enter. Отваряме всички тези папки. Тук виждате колко много неща имаме. Търсим точка Minecraft. Само точка Minecraft. Това е за ванила Minecraft. Търсим точка Minecraft. Влизаме тук точка Minecraft. После влизаме в Saves. И даваме Paste. Опа! Ето ни мапа, където току що сложихме. Игнорирайте, че имам други мапа в момента. Не е проблем. Мога да ги изтрия даже. Това е не е готов мапа все още. Това е архива на мапа. За да поставим мапа, трябва да разархивираме този архив. Даваме с десен бутон и даваме Extract All. Да речем, екстрактваме го направо тук, Saves и даваме Extract. Даже ни се отвори папка, където ако се върне назад в Saves и видим Multitax версия 1.0. Влизаме вътре и виждаме, че вътре е... Трябва да има главна папка, където вътре да са файловете. Ако видите, например, Crafting Puzzle мапа, тук всичко, всичко го има. Така, готови сме с трудната част. Това беше трудната част. Сега ще изтрия само вече, където имам един мат мултитаск, понеже го играх. Така, влизаме си в Майнкрафта, да речем. Сте били на версия 1.8.8. Обаче, в сайта, както видяхте, ето тук, пишеше 1.9. На, на тази версия трябва да се играем. А какво правим следователно? Избираме Use Release 1.9. Има 1.9, е но че не знаех. God така че това е името, пишете си, няма значение, давате save файл. така, виждаме, нали, release 1.9, там ни казаха 1.9, следвателно натискаме буквата p -L -A y play, това беше като ретардясален ми туториал, който бях направил преди време, няма значение, сега влизаме в Mojang, заради, току-що, даваме single player, нали, натискаме single player и търсим мапа никъде, multitask, ето най-отгоре. Влизаме в мапа Multitax, даже може да видим, това е папката Multitax, версия 1.0, скобички 1, понеже вече го имах. Даваме play. И вече имаме мапа. Яхею, yeah, hey, може да си играем колкото искаме. Ето го мапа. Може да се бием, може да се тук за чалендж, ако искаме. Но това не, е, това не е причината, поради която сме тук, така че... Това беше. Ще ви покажа още един път много бързо. Да речем... Искаме друг мап да се свалим. Искам да се свалим мапа, в който Дидо играе Unreachable 2. Ето, в момент има реклама, понеже аз не ползвам адблокър. Трябва да дадем Skip Ad, така. Идваме тук отдолу. Искам вика да пробвам тази карта. Ето е картата, Unreachable. Тя е от друг сайт се сваля. Дедака е намерил друг сайт. Ето го сайта. Хм, как да свалим тази карта? Ще се... Зачудите вие. Тук пише Download. С жълто. Ако натиснем тук, най-вероятно ще се свали. Да, давай ми continue, понеже има add лайф, където и хората правят пари, тук има, ако ви покажа, ето е така, опа, не това, чага. това, това, сега ще свършат секундите, skip add, отваря ни се сайта, click on delete и трябваше да се е свалил до сега, оп, ето, появи се, появи се, unreachable part 2. Ето ни го мапа, пак даваме Show in Folder, вземаме го Cut, пишем app data, намираме Minecraft, намираме Saves, слагаме го тук, даваме десен бутон, имаме Rechable 2, обаче ще го изтрием, даваме Rechable 2, даваме Extract, то даваме Extract, вече има тук папката, обаче вижте сега, какво се случи в момента, какво се случи? Richable Part 2 Created by Hop, друга има друга папка. Няма да тръгне. Трябва да вземем тази папка, да я дадем кът и да оставим тук. Трябва като влезете в папката в сейф, директно да се виждате тези дим, мим, стац, миляц. иначе няма да ви тръгне мапа, хора. Та да, това е всичко от мен. Ако ви е харесал този туториал, знаете какво да направите, мисля, че го обясних максимално лесно. Аз бях доди. следващия епизод може би ще ви обясня как да си направите сервер с хамачи, ако ми стигнат нервите, така че, ахой!